Здравейте, YouTube! Пак сме ние, пак сме тук отново. Аз съм Trollface BG и сега ще снимаме сервер. Отново. Тук наш гост е Да, Асасин. да, един от нашите. Не знам дали има регистрация в YouTube. Асасин, имаш ли регистрация? Не, Няма, но... Защо се казваш Асасин, да те попитам? Ко? Питам него. какво ме питаш? Защо се казваш Асасин? Ми така на кефе. А мен ме кефи скайпа и да е тук. Така. Айде, фейнс. Може много често да снимаме с Асасин. Ами да, много често. Даже Да. понякога може да снимаме и с кампер. Нали? Покажи, иди да им покажеш столицата какво ще стане. Че как е правилно. И аз искам да се телепортна до Томпо, но той не ми приема. Ама аз не съм в сервера. Що? Едно нещо прави, сега ще вляза. Асасин, ела на Лара под мин да видиш какво ще ти дам. Чакай ме. но не, моя майка. Пак трябва ям. Сурова паржола стига, бе. Хора, просто това е оригинален сервер. Най-добрият, Който съм играл. И някой ден ще снимаме и на CS. Искате ли? Окей, Може. ам дали той има CS? Аз преди много бях запален по CS. Ами аз за това се казвам Дъмпъс. Той е един от CS. А, да. Асасин е полицай. Аз съм терорист и съм го килвал в един клип. За две пищачета. Ей, зомби, искам да пристигна, но няма лък. Тук спауна, ако искате мога го довърша. Само ми дайте малко. Добре, аз се седвам. Само ми дайте черна зона и голстони и такива работи. Стига. Просто най-хубавия сервер. Сега ще ги питам дали може да върши спауна. Да направя като тази част. И там бруталчето да пачка. Да правя. Ялец. Survival, warp survival. Не става толкова с белизик. Това. Бързо. Средно. Бавно. Хора, сега ме вижте какъв съм шарен. Много шарен. Много шарен. Коза. Асасин. Асасин. Просто оригинален сервер ще има пак. Абонирайте се за мене. Ще има и канала на Том Тодиличите в описанието и други канали. И канала двама мои приятели. Гледайте, абонирайте се за тях. Те са невероятни. И се абонирайте за мен, за да станете ябълка. И довиждане.